Сега се прехвърляме отвъд океана в Съединените щати. На пряката линия е Христофор Караджов, преподавател в Калифорнийския университет. Добър вечер! Голямата изненада се нарича Джо Байден на днешния супер вторник, но това, което научихме е, че ще има още един супер вторник. И така, защо, колега Караджов, Джо Байден успя? Кой е Джо Байден? Здравей! Здравей! Джо Байден е известен политик, все пак е от 40 години в американската политика. Не е точно ново лице. Бивш вице-президент, бивш сенатор, шеф на комисията по външна политика в американския сенат. Всъщност един от първите политици, които дойдоха в България след промените у нас и така нататък. Не е неизвестен по никакъв начин. И по много оценки той е представител на така начин естаблишмент в Демократическата партия или на крилото на модераторите, което се противопоставя на революцията на Бърни Сандърс. Защо успя Джо Байден да обърне битката в своя полза през последните буквално 2-3 дни? Един обрат, който поне според мен е безпрецедентен в американската политическа история. Може би напомня на обратът, който успя да постигне Бил Клинтон през 1992 година на първичните избори, когато стартира доста зле. Най-голямата причина, поради която Байден успя да обърне нещата, е, че той получи подкрепата на афроамериканския вот, на чернокожите избиратели в Южните щати. И там изигра естествено роля подкрепата на един от най-известните политици, конгресменът Джим Клейбърн, който го подкрепи. Естествено фактът, че Сандърс така и не успя да се наложи или да се хареса на чернокожите избиратели по ред причини. Мисля, че той не направи особено големи усилия в тази посока и те го наказаха. Защото голяма част от подкрепата на Сандърс всъщност от млади хора, които са от 10-14%. Майк Блумбърг... но те не отиват да гласуват всъщност. Това е проблема при младите. Те са много антисизирани, но не гласуват. Докато това население, тези избиратели, отиват и гласуват. А Майк Блумбърг, защо се провали? Колко изхарчи той за компания? Половин милиард. 500 милиона долара. Изхарчи и доказа аксиомата, че избори всъщност не можеш да си купиш. А това, че трябва стана... други качества. А това, което стана с Джо Байден, всъщност не е ли, как да кажа, реванш на традиционните политици, на традиционната политика? Не да разчиташ на втръсващата телевизионна реклама. Ами, в интерес на истината, Джо Байден разчиташе точно на телевизионната реклама, защото той получи по някои оценки за последните 3 дни безплатно телевизионно време за около 70 до 100 милиона долара, което е много нетривиално. Блумбърг не спечели като с реклама. Така, разликата в това е, че това се получи някакси органично. Той просто стана интересен и беше отразяван и така получи това време. Както на времето Тръмп през 2016 година получи огромно количество телевизионно време, безплатно телевизионно време. Само да, да уточним нещо. Как така ставаш интересен и получаваш безплатно телевизионно време, реклама? Когато започваш да печелиш, тогава ставаш много интересен. Това е също аксиома в политиката. А кой телевизиите ли предоставя това време? Да, да речем MSNBC предаваше изцяло, без никакви прекъсвания, митинга на Байден. Ага, ясно. Гледна точка на новините. И Клобучар в Далас. Да. Просто защото обръщането, значи, казвам, че наистина е безпрецедентно не самото обръщане на тренда в една кампания, а колко бързо, да речем, Будиджъч и Клобучар подкрепиха Байден. Това беше просто... Те излязоха от кампанията сутринта и до вечерта вече са на
предизборен митинг с него, давайки най-безразрезно да си подкрепа. Това е много, а сега и Блумбърг. Да. Точно така, това е много важно. Това са много интересни неща. А между другото, Байден трябва много да благодари на Елизабет Уорън, защото тя беше в основата на това Блумбърг да започне да се срива, защото първият дебат, в който Блумбърг се появи, след целият този бараж от реклами, той има невероятна невероятна кампания от гледна точка на технология, на изкуствен интелект, на хора, на които е платил вече до ноември. Обаче за първи път се появи преди няколко седмици на дебат и Елизабет Уорън буквално за няколко минути го закупа тогава с много агресивна, много точна, много добре направена атака, на която той не можа да отговори. И след това при него нещата тръгнаха надолу. Така че Байден трябва да бъде благодарен на Уорън в това отношение. Всъщност, много разделена демократическа партия. Какво предстои още един супер вторник и след това конгреса, където не е ясно Сандърс или Байден? Какво предстои? И всъщност на чия страна са? Може ли да бъде направена прогноза? На чия страна е шанса? На Байден или на Сандърс? Трендът в момента е много положителен за Байден. По проста причина, че следващия вторник има още 10 нещата, в които се гласува, в които също има голямо афроамериканско население, т.е. традиционният електорат на първичен електорат на демократите. И няма предварително гласуване. Понеже това, което се случи тук последните дни в Калифорния, да речем, имаше гласуване отворено от средата на февруари още. И хора, които смятаха, да речем, че Сандърс няма как да не спечели, или пък бяха някакви такива твърди привърженици на Сандърс, те си изпратиха бюлетините много-много по-рано. Докато хора, които изчакваха до последните два дни преди изборите и видяха този обрат, видяха подкрепата на други кандидати, които те може би биха подкрепили, като Бутиджеч и Клобучара, може би и Уорън, и прехвърляха подкрепата си към Байден. Да. Победителят да взема всичко. Това се случи тук и това е това, което това няма да го има следващия вторник. Там се гласува на място, т.е. всичките последни разбити. Тоест вълната Байден може да продължи. Да. Последно, да. Не е ли прекалено социалист Бърни Сандърс? Не е ли прекалено ляв? Дали заради това Тръмп не го иска срещу себе си като основен противник от демократите? Сандърс е клиширан като социалист, според мен. Той се е бил един и същ за последните там 30 години, в които е в политиката. На Тръмп е бил много удобно да го квалифицира като социалист, докато с Байден ще му е по-трудно да намери точки, по които да го атакува. Може би войната в Ирак е една от тях. Трудно да се каже недоволните хора, тези, които искат промяна на статуквото, промяна на клишето в американската политика, дали ще могат да подкрепят Байден. И също не може да кажем, че Сандърс е отписан в момента. Тази битка ще продължи. Силите са изравнени. Трендът, както казахме, е в полза на Байден, но това не значи, че крайният резултат ще е в полза на Байден. Ще видим така една кръвбаня при демократите, преди нещата да се уталожат и да има кандидат, за който се надявам, че всички демократи ще могат да застанат единодушно. Много благодаря, Христофор Караджов. Имаме тема за разговор идната седмица.